Броени дни преди да бъде гласуван поредният вод на недоверие към правителството, на 17 км от Русе на отбивката за село Базън, в нивата има нещо любопитно. Това зад мен не са кръгове от неидентифицирани летящи обекти, а мнението на един обикновен българин за политическата обстановка в страната. В продължение на една седмица Танжу Ахмед оформя буквите, всяка от които е с площ около 600 квадрата, и надписът "Оставка" заема повече от 4 декара. Под него е косено и балирано, но не от Танжу, а от негови съселени животновъди. Те също са добавили символ, който недвусмислено допълва картинката и изразява и тяхната позиция. Много труден надпис, бих казал, не знам дали има символика, може би оставката е трудна за подаване сега от страна на правителството. И аз много се изпотих, докато я напиша. Днес по обяд Танжу дописва и последната буква А. Прибира се у дома за заслужена почивка, защото навън на слънце е повече от 50 градуса. Горещото време обаче не го спира да изрази позицията си, защото има неща, които му тежат и го карат да говори и да действа. Чувството ми за гражданска отговорност, недоволството от живота в България, от предлаганите условия на труд, от всичката тази тежест, която се стоварва върху обикновения човек. За разлика от политиците, ни живеем много по-долу от стандартите на живота. Квадрокоптерът облита надписа "Оставка", стига до Щъркеловото гнездо и ни оставя замислени. Има ли надежда за обикновения българин да бъде чут и разбран, да извоюва за страната и семейството си едни по-добри времена?